Здравейте на всички и добре дошли в този Minecraft урок. Днес ще ви покажа как да построите къщата от моето Minecraft оцеляване, което направих преди ден, мисля. Ако не сте гледали видеото, ви препоръчвам да отидете да го гледате. Ще има линк в допълнителната информация под клипа. Така че ако се интересувате, може да отидете и да го гледате. Но сега, нека започваме. И между другото, този Creative World е чисто нов. Започнах го преди секунди и в него ще показвам всички Minecraft уроци. В общи линии всичко свързано с строене. Ще се опитаме да го развием по максимално най-добрия начин. Да образуваме един нещо като град, нещо такова село. Ще видим как ще се развият нещата. Но сега нека започваме с урока. Първото, което ще направим, е да изберем материалите. Те ще бъдат същите както в Survival света ми. Това ще рече малко спрус дърво, спрус дъски, Cobblestone, малко тези, Cobblestone Stair, стъкла и мисля, че това е за сега. И така, нека започваме. Първото, което ще направим, е да построим една платформа, която ще бъде 9 блока широка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Така. На 7 блока дълга. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така, и сега просто ще затворим квадрата. Той е правоъгълник, но както и да е. Така, и това ще е нещо като нашата веранда, нещо такова, да. По принцип, това не е нужно да го правите, но не вреди. Изглежда по-добре, според мен. Така, сега ще запълним пода. Това ще е вече пода на същинската част на къщата. Така, това вече не е нужно и сега, може вече да започваме. Първото, което ще направим, е да направим входа, който ще бъде тук. Може да използваме това. Да, ще ни трябват и ето такива стълби. Може и това, може и това. Нека използваме това. Тъпия телефон. И така, ето ни отново, извинявам се за кратката пауза. Така, бяхме стигнали до тук. Нека сега започваме къщата. Ще започнем с една колона, която е 3 блока висока. След това ще очертаем прозореца по този начин. Ще пропуснем един блок и тук ще сложим по една стълба. Ето в тази форма. След това имаме още една колона 3 блока висока и още една. Това ще е входа за вратата. Ето по този начин. Къщата е една от най-простите, които може да се измислят. По принцип е предназначена за оцеляване в първата нощ на Майнкрафт. Материалите са такива, самата къща е такава, за да може да се направи за една нощ или поне за първите няколко нощи в Майнкрафт. Не изисква много материали, нито много време. И да, така, нека сега направим да е ден. Та, какво направих? Имаме прозорец. Тук ще направим прозорец, който ще бъде 2 блока висок. Това ще го дигнем за сега, не се знае за колко. Ето по този начин. Това е 4 блока високо. Тук имаме още 2 прозореца по този начин. Опс. От тази страна може, има го и варианта да изтриваме ето тази част и да я заменим с тази. Или обратното, да направим симетрична на онази, ето така. И да направим вход за задна врата, но по принцип това е малка къща, така че не е чак толкова нужно. Затова ще направим просто 2 прозореца. Тук, дисамити и мишката. Тук ще бъде симетрично на другата страна, което ще рече ето по този начин. И в общи линии вече къщата е готова. Сега да сложим по някой друг прозорец. Ето така. Дум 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 дум. Ох.
Така, супер. Сега преминаваме към покрива. Упс, не. Трябва да прекараме ето тази града над цялата къща, като изкараме от всяка страна по един блок. Ето, по този начин. Което ще изглежда по-реалистично, предполагам. Тук пропускаме и просто продължаваме ето така. Упс. И ето е формата, която трябва да изглежда отгоре. И ето и отстрани. Сега преминаваме към покрива. Нека отидем. Упс, това не е отпред. Ето входа отпред. Да, нека започнем с покрива. Започваме с две стълби. Ето така. След това преминаваме към цели блокове. Може би още един. След това стълба, стълба и отново цял блок. Ето по този начин. На пръв поглед е малко странно. Ще изтрием ето тези. Ще ги премахнем да ги изтрием. На пръв поглед е малко странно, но след като свикнете с вида на покрив, при който е използван цял блок, почти всички покриви изглеждат доста добре. Така че може да използвате и само стълби, не е казано, че точно трябва да е, да бъдат точно както аз го правя, това е просто за идея. Така, сета, сега да продължим покрива. Упс, не така. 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 Оу! Туп-тири-рупти-тупти-туп. Така. Тая музика е доста дразнеща. Така. Сега тук. Туп-тири-рупти-тупти-туп. И така. Сега, нека ви как беше другата страна. Тук имаме стълба, стълба. Стъпало, стълба, стъпало. Ето по този начин. И сега имаме два варианта. Да го оставим ето така. Ето по този начин. С една стълба, може би тук и тук и тук и тук. Което е... По мое мнение е доста голямо с такава къща, затова аз би го направил ето така просто. Мисля, че това е пределно достатъчно, може да направим някакво друго такова изкривение. Ето така, но къщата е прекалено малка за такива детайли. Този покрив за сега е този покрив е достатъчен. И сега ни остава просто да продължим тази колона, която вече е 1, 2, 3, 4, 5, 6 блока. Да запълним това пространство тук. И от другата страна абсолютно същото. Ето така. И къщата ни е почти готова. Сега, за да разчупим малко покрива, да не изглежда толкова плосък и пошел и не знам. Да, може да изтрием този и този блок и този, предполагам, да направим нещо като отвор. Ето така и ето така. И тук имаме 1, 2, 3, 4 блока. 1, 2, 3, 4 блока. Ще са ни нужни малко слабове. Ту и ето, вече покрив изглежда по-добре. Според мен. Нека сега направим ето така. Да сложим един прозорец и сме готови. Да, нужна ни е врата. Туп тири рути туп ти туп. Да, и сега остава само да сложим тавана, предполагам, което ще бъде ето на това ниво. Така, и вече сме готови. Ето е готовата къща. Съвсем, съвсем проста и елементарна. Но като за първа нощ в Minecraft е перфектна. Надявам се. Да, за сега единственото, което остава, да разкараме тези и да сложим малко така декорации, които които мисля да направя извън кадър.
и след това да ви покажа самия готов продукт. Може да направим малко, да сложим например едно лего ето тук. Да, ще направим вътре интериора на къщата след малко, но нека първо поукраси малко къщата. И ето е къщата в цялата си величие. Това, което направих, е просто добавих малко детайли, ако може така да се каже, с листата, лияни, цветя и по едно от тези дървета, ръчно направените, или custom trees, сетая. Това е по-така разчупено, развъртяно, това е по-правно, по-голямо и ето е самата къща. И сега нека вземем някои материали, като например това, може би това, така, и да направим една бърза един бърз сатир интериор на къщата. Ето тук може да поставим два честа за сторич. Тук може да сложим по още два примерно. Тук какво може да направим? Един крафтинг тейбъл с една от тези или един, един от тези. Да, но май ще бъде ето така. Сега ни е нужен торч, може би един там. И остават само фурните. По принцип, ето по този начин няма да е изглежда лошо, нека ви как изглежда отвънка. Виждат се малко, но не е фатално. И за да не фърчат просто във въздуха, може да направим ето така. Не, явно не можем. Къде може да ги сложим тези фурнички? Ако ги сложим ето тук, ще стане доста претрупано. Така може би. Да, нямам никакво значение, това да зависи изцяло от вас, както ви харесват. По принцип тук не е лошо място, защото не се виждат от... Да, виждат се, но не изцяло. Друго какво? Друго... имаме честове, имаме лего, имаме крафтинг тейбъл, фурни и според мен не е нужно нищо друго. Може да се добавят още неща, като например, нека видим, просто за декорация, примерно с ето това цвете, ето тук, не може, ето тук, не. Явно няма да има просто за декорация, явно ще е това. Да, и както казах, това е къща, която е предназначена за да бъде за, нека да първо направим така. Това е къща, която е предназначена да бъде за една от първите ви нощи в Minecraft. Не е предназначена да бъде твърде сложна или твърде детайлна. Просто, да, с тази къща може да замените с, примерно, дупката в дърта, която сте направили да се криете през нощта. Да, и това е за този урок, надявам се да ви е харесал. Ако е така, моля ударете по един лайк. Ако искате да гледате още, се абонирайте за мен и благодаря ви за гледането отново и ще се видим в следващия епизод. Довиждане!